Здравейте, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза вече започна. Аз съм Каролина Дичева. Днес в предаването ще ви срещнем с три от представителките на фолклорна група Стримона от Сандански. Групата е сред първите и най-дългогодишни участници в Старопланински събор Балкан Фолк Велико Търново. С певиците от група Стримона се срещнахме в дните на 8-я национален научен семинар «Траки, вино и култура», който и тази година се проведе в град Мелник. В качеството си на партньор, екипът ни присъства на всички основни и съпътстващи събития от програмата на научния семинар. За втора година, първият ден от 8-то издание на научния семинар «Траки, вино и култура» беше предвиден за представяне и дигитална видеоконверсия на традиционния стия и вина от Мелник и региона, осъществени от екип на Еврофолк ТВ и телевизионното предаване «Фолклорна трапеза». Първата част от заснемането премина в село Марикостиново, а втората в самия град Мелник. Обзорен филм за научния семинар и рецептите от Марикостиново излъчихме в два от епизодите на предаването за месец април. В днешния и следващия брой на предаването ще се фокусираме върху рецептите, заснети от екипа ни в Мелник с участието на Мариана Стоянова, Йорданка Димитрова и Васи Стоянова и трите от Сандански. Те не само ще готвят, но и ще попеят. В рубриката «Етнонаходка» очаквайте да видите обичая пеперуда, пресъздаден от децата на град Априлци. И така, след като вече знаете какво ще включва този епизод на предаването, сега е време и за първото фолклорно изпълнение за днес. Нека първо да видим него, а след това и ще готвим. Thank you.
И така, след това красиво танцово изпълнение, сега е време да видим една от рецептите, която ви обещахме да излъчим днес. Наименованието на рецептата е попарник. Вероятно много от вас ще го асоциират с баница или зелник. Вижте как се прави попарник в района на Сандански. Ще го приготвят две от представителките на фолклорна група Стримона, Мариана Стоянова и Йорданка Димитрова. Здравейте, уважаеми зрители! Нашият екип днес е в град Мелник, където в следващите минути и часове ще заснемем няколко характерни за района рецепти. Ще ви помоля първо да се представите. Здравейте, казвам се Мариана Стоянова, град Сандански, ръководител на фолклорна група Стримона. Приятно ми е да се видим отново. И на нас. Кажете сега какво ще правите. Ами една стара баница, казва се попарник, която го знаем от нашите баби. Попарник замесва се тесто и самото тесто се дели на 7-8 топчета. Колко е тавата, толкова се точат корите и между тях се слага плънка. Плънката е от лук, плънката е от прас и спанак. Това се е готвило на времето. После втасва баницата и се пече и се реже на квадратчета. Можем да кажем, че е пролетна баница. Да, да, да. В нея може да сложи лапът, може да сложи куприва като идея, примерно когато го има. Добре, нека да започнете да работите по технологията на рецептата и в движение ще изясняваме детайлите. Сега най-напред тестото. Тестото... Колко брашно има тук? Половин килограм брашно. Тук е предварително разтворената мая, която вече шупнала. Да, вече е шупнала и трябва да го сложиме. Така. Маята. Слагаме малко олио. Наистина малко. Да. Щипка сол. Да. Така. И вече хладка вода. Да. За да замесиме тестото. Да, наливам ли? Да, да. Колко? Слаби. Бавно. Добре ли е така? Още малко. Стига. Колко твърдо се меси? Не, много твърдо. Да може да се сточи. И после да може да втаса. Често ли правите тази баница пролетно време? Ами да, да. Да, защото това са вече едни от старите рецепти, които много-много не се практикуват. Би могло да стане с готови кори, но който може да си, да си точи, защо да не си направи? И с готови кори, но домашното е домашно, нали? Да, подкрепям. Готовите кори са за вече младите булки, къде не знаят да точат, но е хубаво да се учат, защото това остава едно наследство. Разкажете ми за група Стримона. Този състав е участвал в Старопанински събор, Балкан фолк. Да, да, участвали са. Тогава, когато са участвали, аз не съм била в групата. Беше отдавна, наистина. Да, да, преди 20 години. Взели са първо место с една много хубава песен «Леле Маце», «Леле Маце», която и в момента си га пееме и много я харесват. Песните ни са от нашите баби, стари песни. Всичко си е автентично. Сега? Седем жени. Седем жени. Седем жени и едно момиче, моята дъщеря. А откъде вземате песните? Песните, както ви казах, са наследени. Да, да, да. Но всичко е старо. Нямаме такива
които се пеят по модернички по телевизията, така да го кажем, но всичко е старо при нас. Дали има още не открити песни? Има. Има, стига човек да има желание. Има. Вие самата какъв фолклор изпълнявате? Убедена съм, че много от нашите зрители ще ви разпознаят. Ами, само стари песни. Само стари. И това ми достави удоволствие. Само автентични? Да, да, да. Те са един извор, те са един жив извор, който трябва да го запазим и да го предадем на децата. Така е. По друг начин и те стават утре родители, нека и те да знаят нещо от нас, както ние сме научили от нашите баби. Иначе аз съм от тук, от този град, от Мелник. От Мелник, родо. Тука, да, баща ми е от тук, от тук съм, но в Сандански, там сме живяли през цялото време, но тук ми е доста познато, защото съм идвала на всички ваканции тук и по един или друг начин съм свързана с Мелник. Какво може да разкажете за този град на хората, които не са идвали? Ами да дойдат и да го видят. Много хубав град е. Има... Това е града с най-много църкви. Има много забележителности, музеи, архитектурата е много добра. Изобщо струва си да се дойде и да се види. Пирамидите, хубавото вино. Да, хубавото вино. И ястията, които се приготвят тук по ресторантите. Има си тук, например, Мелник се слави с зелените смокини. Аз съм била дете, идвала съм тук ваканциите и баба ми правеше сладко от зелени смокини. Ама това сладко се прави много трудно, защото се фърлят 7 води, като се варят смокините и на осмата вече се прави сладкото. Да падне това, което е млякото от самата смокиня. Но по едно такова сладко уникално. Сигурно. До къде стигнахте с месенето? Още малко. Имаме готово. Да. Покриваме го малко да почине. И го разточваме на няколко корички. Той е с мая, така че ще трябва малко да втаса. Да, да. Малкичко само. И точиме няколко корички и правиме плънката. Първо правим плънката, която трябва да изтини. Влага. Да, да. Да. Студена се слага. Студена се слага плънката. И между корите слага се олио, слага се и плънка. И като стане готов попарника, после ще го покажем, се остава в фурната да втаса за половин час. Чак тогава се пече. И тогава се пече, да. Защо попарник? Попарник, защото самите корички не са тънки, как се правят тънки за баница, а са по-дебелички. Да. И това е, оттам е името попарник. Добре. Сега готови сме с първия етап от нашата рецепта. Следва да преминем към втория, който, както вече уточнихме, е приготвянето на плънката. На плънката, да. Уважаеми зрители, както ви обещах, сега следва втория етап от рецептата. Тук, докато си почива тестото, което Мариана замеси, имаме и нов участник в тази рецепта. Ще ви помоля първо да се представите. Йорданка Димитрова се казвам, също от група Стримона. Много ми е приятно. Да, благодаря. Ами хайде сега. Почваме следва... да направим плънката. Да, точно. Да заварим спанака и изкарваме го с малко солче и вряла вода. След това вече кавардисваме спанака с кормит и брас. И това е цялата плънка. Разточваме корите, слагаме плънката и чакаме да птаса. Добре, действаме. Да. Разкажете ни за себе си, от кога сте в група Стримона? В група Стримона са може би повече от 20 години аз. Да. Ами, добре сме за сега, имаме изпълнения, ходиме навсякъде и в Балкан Фол бехме, и на морето бехме. Изкарахме си много хубаво и на много участие имаме. И в това сме ходили, в Дорково, в Македония, Димитровград сме ходили. Да, да. Навсякъде сме си изкарвали много добре. И сме се представяли също добре.
Много автентични песни ли има сандански? Има, да. Това е този край на песен фолклор. Да, много е богат края, стига да има желаещи да ги научат. Тези песни най-вероятно си ги пеете на диалект. Разбира се, да. То се отчертаваме, като идеме някъде да пееме, викате, тия са от Македония. Македонски. Трудно ли ви разбират? Не. Много лесно, да. Живи и здрави, всичко се разбира, както трябва. Заповядайте да ни видите. Да. А в ежедневието използвате ли диалекта? Говорите ли си така? Да. Между си? Да. А младите? Поназнаем от това. И младите си приказват, както ние си приказваме всички. Диалекта си е диалект. Ето Петричка да е тук до нас, те са съвсем друг диалект имат. То навсекъде си диалекта си е диалект. В Родопите над съвсем друго. Тук при нас е съвсем друго. Затова ни викат, по говора ги познаваме, че са македонци. Колко време му трябва на спанака, за да... Само да се... Една-две минути. Какви са вариантите на тази баница? Той е парник, може да се направи с сирене яйца и масло. Как преценявате колко да е плънката? Ето тя видя купата с панака и каза, о, не, няма да слагам всички. Зависи, как ги преценяват? Зависи колко корички и зависи както желаят. Дали повече плънка да има или по-малко? Да. От семейството зависи как искат повече спанак. Или повече на праз да пие и така. Да. Желанието на клиент. Да, и зависи от колко корички ще се прави. Когато сме повече хора, нещата се случват по-бързо. Ето, че вече заготовката за плънката е готова. Много ти благодарим, че ни помогна. Сега какво следва? Сега да сложим в тигана олио, лука и праза. Ги слагаме и с тех и спанака. Да кавърди саме и плънката вече е готова. Добре, место. А защо трябваше предварителна топлинна обработка на спанака? Какво се случва? Ами, защото така се запазват качеството му. Като е суров, ние така сме свикнали да го правим. Бабите си така се го попарват и така. Иначе някои го слагат на сурово. Да. Но повече си знаем ние от бабите да е попарен. С какво може да се замени спанак? Аз, например, не обичам спанак. Ами, като не обичаш спанак, има лапатец. Едни с голям или ся лапат и куприва. Киселец? Може и киселец. Да, разбира се. И става по-хубаво. С спанак. Същата плънка без спанак. Само с праз. Да. Само сол ще ползвате за подправка. Да. Друго не върви тук. Друго не. Каква готовност трябва? Да е полуготово или напълно умекне? Ами, трябва да е умекнало. Напълно? Да. По-късно се добавя спанак. Ами, вече го добавяме. А тази баница има ли определен празник, на който задължително да се прави? Примерно някой от пролетните? Или не е обвързана ритуално с празниците? Тази баница се прави, когато се пости преди Великден. Да. Преди Великден, значи има моменти, когато постае само олио. Друго нищо, няма сирене, няма яйца, няма кашкавал. Това се прави, което е много хубаво. И самото тесто се замеси само с вода, да, не с мляко? Да. Не. Тестото си е чисто тесто. Мляко. Вече, ако се правим блага баница, тя се казва блага баница на розички, тогава вече се слага и мляко, и яйца, но това си е чисто постно, дето се казва, постно. И на времето това са правили. Какви други постни ястия готвите тук по Санданския край? Чорби, основни ястия? Супа от куприва.
и лапатец може да сложиш и куприва. Посен спанак с орисче пак става. Летно време това се правят такива летни манчи с прас, с спанак, с куприва и така нататък. Да. А ви коя баница най-много обичате? Ами поначало почти всички баници, няма значение. Аз понеже съм и диабетик, повече на такива, на, да, солено благото го избягвам. Добре, ще изчакаме, уважаеми зрители, Понката да се наготви, след което ще продължим с точенето. Плънката е почти готова вече. Една-две минути е почти готова. Така, продължаваме с нашата баница. Да. По парник. Парника. Така. Малко да оформим стото, за да го направим меко и хубаво. Браво. Трябвам още малко месене. Да. И точилките сте приготвили? Да, да, да. Готови са точилките. Броя на корите пак зависи от това. Да, да, да. От колко е голям съдък. Така ножа и нарежиме. Тук ни идват 6 кори. Добрата домакиня знае колко брашно искате стото. Ами да, трябва брашно, за да може да се разточи кората. И в същото време да не стане прекалено твърдо. Да, да. Е. Не може да се точи. Не се точи. От кога знаете да точите? Аз още от малка си знам да точа, понеже ние бехме три дъщери на майка ми и едно време се точеше ювка за зимата. И моята майка викаше, аз при три дъщери да викам други хора да ми точат, няма да стане тая. И трите всека неделя сме точили. Днеска е тая, утре другата, другата, другата седмица. И така още от малко, от дете съм се научила да точа. Кори едно време ювката, ние сме си я правили. Моята майка викаше така, нека е по-дебелко, вика, няма страшно, ние си го ядем. И то си така, и по-дебелите кори са по-хубави за ювката. И така сме се научили да точим едно време. Всяко момиче ли е можело да точи? Ами едва почти, ли е имало? Да, почти всяко едно момиче, дори и домашна работа, предене, хурки, въртена, плетенето, всичко. Не са ви питали дали искате? Не, няма. Еми, тогава не е имало. Не е имало сега готов. Телефони и лаптопи и други работи. Тогава са били занимания. Да, да. И у дома въртеното, плетенето, това е било. Да, готови ни са горите за парника. Мариан, ама тук ще сложи тя това. Тук какво ще слагат? Тук не. Не, не. Сложи тия тестата да не са... Тестата тук. Могат и тук да са. А, добре. Тук. И взимаме по една кора. Ножа ни трябва вече. Може да го махнем. Еди сега точете и казвайте как се прави. Все едно обучавате... Да. Дете. Ами точиме. Ами ние обучаваме, показваме. Аз, например, на моята дъщеричка, тя вече знае да точи. Не бърже, но знае. Как тук се чапкаме с точилките. Вие научихте ли някого да точи? Аз поначало моите са момчета. Така. И така не имаше кой да уча. Внучките пък нямат желание. С тия бабо готови кори, Савика ще се учим да точим. Ми викам, това си е ваша работа, викам. Трябва да се научите да точите, викам. Вие сте момичета. Нека са живи и здрави, така е. Да, може би някой ден ще им стане интересно. Разбира се, да. Така, кажете какви са тънкости. Обръщаш кората да стане кръгла. Тук с големината на тавата ли ще? Да, да. Опа. Да. Мариана, то няма да иска много да се разточва. Предполагам, че при самото изпичане ще трябва
по-дълго време заради тези по-дебели кори, плънката? Колко време? Не, не. Просто трябва около половин час да втаса самия попарник и другото си е печене. Отгоре ще се мажи ли с нещо? Не, не. Аз ви казах, че това се е правило, когато са постили хората. Да. На времето се спазвали строго тия работи, постите. И тогава се е правило, но е много вкусно. А виж другия вариант с масло, сирене и яйца. Отгоре може да се полее с яйца. Извън времето на постите. Да. Мариане, като че ли е готова тя? Аз това викам да не би да... Точно малко. Аз мисля, че не трябва да точим повече. Това е по-голяма, Мариана. Нищо зави. Да, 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 така ще стане малко. И сега трябва да се сложи плънката. Да, плънката слагаме. И другата пора. Ей, тази ще трябва да е готова, да. Сега слагаме олио. Плънката трябва да се разпредели равномерно. Горе-долу. Това винаги в началото, последно, дали ще е най-малко или най-много. Не може точно да се измери. Хубаво да си има плънка. Ние сме направили достатъчно, за да поеме между корите и да се усеща после, като се яде, да има и плънка, да не е само тесто. Изглежда красиво. Раздели го на всека да има. Ето бе и тая е готова. Перфектно източени кори. Без никаква забележка, няма дупки. И не трябва да има дупка. Когато е по-меко, тестото си става. Много зависи от месото. И по този начин до последната гора. Да, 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 винаги. И на последната вече не се слага плънка. Да, отгоре. Покриваме. Фактически на шестата гора, да, отгоре няма. А може и да се направи на повече кори, ако примерно е... Дълбок съда? Да, да. Реже ли се преди печенето или не? Да, да, да. Реже се. И продължава. Продължаваме.
Зелника вече е почти завършен. Какво остана да свършите? По парника остава да го нарежеме и да го вкараме в фурната за половин час да втаса, да надуе. И после вече го печеме. Парник. След това се усилва да, градусите. Градусите, за да се изпече. Да се изпече. А защо се нарязва? Ами предварително се нарязва, защото като се изпече не може да се нареже. Чупи се. А предварително се го нарязваме на квадратчета и като се изпече, се чупи на квадратчета. Да, да. Добре. Когато се изпече, ще го покажем на нашите зрители. Да. Какъв начин са пекли баниците, пиците? Едно време са ги пекли баниците на връшник, на жар. Слага се типсието, отгоре се слага връшник, го викат едно, да, с капак, дръжка. И така се е пекло. Във фурни. Зида на фурна хляб едно време, къде се е пекло. Също така. Вие помните ли ги? Как няма да помня? Аз съм над 70 години. Как мога да не ги помня? Помна много добре. Имахме фурна на село. И как един път в седмицата майка ми е месила хляб. И ние като деца сме чакали да ни направи едни мънички такива топченца, да се изпечат, фудулки ги викахме, да, да хапнеме топли, докато стане другия хляб. От сме били малки, аз съм била на 6 години, когато сме слезнали в Микрево да живеем. А преди това съм живеяла в палат. Село палат, да. Къде се намира там? Ами, тук е над Тамина Славянка. Пак е в района. Тук е, да, Сандански район е, да, да. Парникът ни е готов. Като втаса половин час, слагаме го да го печем. След като се изпече, се изкарва и се полива с газирана вода. Ако нямаме газирана вода, може и с обикновена вода. Малко се полива, да се поръси отгоре и се слага една кърпа да се задуши за 5 минути. Ще стане много вкусен. Ето и плънката, и олиото вече тръгнаха, и да, повърната кора и ще заблести. Да. Добре, очакваме изпечения попарник. Да. След, да кажем, 30-40 минути. Да, да, да. Обещахме ви и ето изпълняваме се обещанието. Готовия попарник вече е на масата пред нас. И според мен изглежда много добре. Вие доволни ли сте от бита? Да, да. Добре. Така трябва да бъде. Разбира се. Така, какво следва сега? Малко да поръсиме водичка. И го покриваме да се задуши за 5 минути и е готов. В предварителния разговор обещахте да попеете в този епизод на Фолклорна трапеза, а днес тук при нас е и Василена, която ще помоля да се представи на нашите зрители. Тя е част от група Стремона, нали така? Да, здравейте, аз съм Василена Стоянова от град Сандански и също пея заедно в група Стремона. Кога се включи при тях? Ами, преди няколко години, заедно с мама и отделно пея в група Славей с ръководител Магдалена Танчева. Мама, това е Мариана, която днес готви в фолклорна трапеза. С какво те спечелиха тези автентични песни? Защо избра да изпълняваш именно такъв фолклор? Ами, още от малка се занимавам с това и е нещо различно, защото не всеки на моите години изпълнява фолклор и различна съм с това. Трудни ли са тези автентични песни? За мен не. За мен лесно. Има някои, които са по-трудни, но със желание се научават всички. Така. Смяташ ли да градиш кариера в тази посока? До къде си стигнала, ако си започна? Ами, може би да. Сега не себе занимавам професионално, но може би ще продължа образованието си по-нататък с музика. Поздравявам те за този избор и ти пожелавам успехи и за напред. А сега нямам търпение да чуя песен от репертуара на група Стремона. Коя ще бъде тя? Ами, песента е "Чула се прочула, мома работлива". И тя е песен за зелник, както е нашата баница. Да, ами точно по темата. Да, добре. Да. Приветствам този избор и ще ви слушам с удоволствие. Ой, стано, стано, Марио, баба, стано, що оди, стано, грижна на вода.
грижна на вода, тъжна на орол. От тебе отдан стоян, грижна на вода, грижна на вода, тъжна на орол. Грижна на вода, тъжна на орол. Се каде одиш, стоян, се си се хвалиш, состана ода и друга лъжа, состана ода и друга лъжа. Настана дава мори бели грошове, на друга давам жълти жълтици, на друга давам жълти жълтици. Не слушай, стано мори, селски зборове, селски зборове, остри ножове, те искат стано да ни разделят. Попарник. Необходими продукти. За тестото 500 грама брашно, едно купче мая, една чайна лъжица олио, щипка сол, около 200 мл хладка вода. За плънката: червен лук 2-3 глави, прас лук 4-5 стръка, една малка купа спанак, сол на вкус, 50 мл олио. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, 20-то юбилейно издание. Очакваме ви от 19 до 23 юни 2024 година в българските черноморски градове Китен и Царево. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Добре дошли на всички музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. Преминаваме към рубриката Етнонаходка и финалната част на предаването, в която ще ви покажем обичая пеперуда. Пеперуда е обичай изпълняван по време на суша, за да завали дъжд. В различни райони на страната е известен и под наименуванията пеперуга, пеперлюда, перунига, додола, додул, вайдодула, вайгугу и други. Обичаят няма точно фиксирана дата в календар и най-често се изпълнява на пролетно-летни празници през месеците май и юни, а също и при продължителна суша. Днес ще видим обичая, пресъздаден от детска фолклорна група Балкански пукет и детска фолклорна група Априлски звънчета. Ръководител на децата и сценарист на обичая е госпожа Милена Илиева. Yeah.
тръгваме, а после пак ще играем. Хайде, хайде! Мамо, тати къде е? Той отиде с какачи и батичи на нивата да видят какво става с посевите. От кога не е капал капка дъжд? Хайде ви започвайте да ядете, пък те да носи дойдат по-скоро от нивата. Мамо, мамо, кака си иде? А, наистина, тъкмо тя ще се е не с вас да яде. Защо се бързала тъй? Като се връщахме от нивата, минахме през реката за по-направо. То почти няма вода в тази река. Там се бяха събрали и деца, и жени, и мъже, и баби, и дядовци. И ние се разправяме от тях да чуем какво си говорят. И какво си говорят? Говорят си какво се правят, като от никъде обаче не се задава. Всичко вехне, съхне. А пък баба Мария, нали е най-старата в селото и тя беше там. И ни разказваше, че преди много-много години е имало такава суша и откакто направи молебен за дъжд, са няколко дни заварало. Зато и всички от селото вика да се направите беруда, да накапне малко дъждец. Добре, добре, а баща ти и брат ти къде отидоха? Те останаха на реката при другите и ще издойдат по-късно. А кога ще се прави тази пеперуда? Още днес, а за това бързам да ти кажа, че първо ще бъде от дома и трябва да се подготвим. Ти сядай с децата бързо да хапнете, а аз ще приготвя менчето, кипчата, че като дойдат момите, всичко да е готово за пеперудата. Ох, чакай да взема менчето. Та, къде сте сложили кипчата, че я няма? Ей, я там закачена, чакай ще ти я донеса. Хайде бързо, че чувам песен. Край Балкана, зелена морава, край Балкана. Зачето и то е облечено. Добре, че е облечено, но да дойде да я накичим. Хайде, ела да те накичат. Пеперуда лята, през поле се мята, през поле се мята и се Богу моли. Дай ми, Боже, дай ми ситен дребен дъждец, да се роди жито, жито и папури. Да се хранят деца, малките дечица, малките дечица, клети сирачета. От кога не се е появявал облак над Марък Дик? Дано се този молебен се появи. Дано и това стане. Дано, дано. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Летни пеперуди от двор на двор ходят, лети, Боже, лети, да се роди просо, да се роди просо и бяла пшеница, и бяла пшеница и жълти папури. Баба Мария да разказа, че като се появи облак над Марък и Дик,
се няколко дни завалява. Дано сега падне тази мъгла и най-после да завали. Нали за туй се молим всички? На душата ми олекна вече. Да сте живи и здрави, че дойдохте да направим този молебен. Хайде сега да си тръгваме, че трябва да ходим и по другите къщи. Да си тръгваме, да си тръгваме, край Балкана, зелена морава, край Балкана, зелена морава, на морава, зелен папу расте на морава. Така приключва днешната ни среща, приятели. Сега е време да се разделим, но вие бъдете с нас и следващата седмица, когато ще излучим и останалите две рецепти на представителите на фолклорна група Стримона от Сандански. Свинско месо с кисело зеле и тиквеник. Очаквайте ни, защото и следващото издание на предаването обещава отново да е много интересно за всички вас, които цените българските традиции. Довиждане! Виждане!